сега очакваме и поредната ни среща в ефир с Надя Георгиева. Разбира се, по темата за мерките, които предприемаме, как ги предприемаме. Добре, ето обаче разбирам, че вече имаме връзка. Имаме си така или иначе националният щаб, който работи от началото на кризата. Имаме си вече сформиран, знаете, и експертен лекарски съвет. Става ли ни по-лесно? Или пък точно обратното, какво става с тестовете, защото разнопосочността в мненията се проявиха още в началото, още при сформирането на експертният лекарски съвет. Ето сега по тези въпроси, надявам се да получим и някои важни отговори. Надя Георгиева отново. Надя, здравейте пак! Здравей отново, Митко, на теб и на зрителите на Европа сутрин. Да, два щаба вече за борба с коронавируса. При мен е представител на втория сформиран щаб, доцент Мангъров, който... Добро утро! Добро утро! Използвам вашия език, който обичате да използвате вие. Много баби хилаво бебе, а две глави мислят повече от една. Какво се случва всъщност с двата щаба? Смятате ли, че новосформирания щаб е закъсня в сформирането си и ползата от него всъщност и тя ли закъсня? Новият щаб не се сформира сам, той беше сформиран и неговата задача е да дава къл, така да се каже, да внася корекции там, където счита, че нещо не се прави както трябва. Какво не се прави както трябва? Ами в случая това, което се пропуска, че не се прави епидемиологичен надзор, който е много важен инструмент в борбата с всяка епидемия. А тогава, когато не се прави този епидемиологичен надзор, тогава всъщност няма ясна картина какво се случва с епидемиологичната обстановка в страната, не само за коронавируса, а за всяка една друга инфекция. Каква картина може към момента да даде развиващата се епидемия и картината, която всъщност този епидемиологичен надзор ще види? Ами, за да се каже, че има епидемия, заболеваемостта трябва да бъде над 200 на 10 хиляди. Тоест, в страната трябва да има около 120 хиляди души заболели, заразени или по някакъв начин влезли в съприкосновение с този вирус. Ние в момента имаме 280 случая. Причината е, че всъщност ние използваме методи, които са бавни, трудоемки, скъпи и което ни лишава от възможността да видим какво се случва в страната. И това, което е необходимо да се направи едно сероепидемиологично проучване, с което да се установи нивото на антитела срещу коронавируса, което би дало важна информация и за в бъдеще, ако се окаже, че този вирус ще продължи да ни забавлява и през следващите месеци и години. Всъщност, щаба на професор Мутовчински казва, че такова изследване би могло да се направи тогава, когато се намери точен тест, който да даде яснота, без да има фалшиво положителни и фалшиво отрицателни резултати, защото според тях бързите тестове в момента всъщност дават точно това, фалшиво положителни и фалшиво отрицателни резултати. Всъщност, какъв е начинът, по който да се обхване голяма група от хора? И вчера на поредния брифинг професор Мутовчински каза, че 2 от 11 всъщност са обхванатите случаи. Умножено по близо 300 случаи у нас, това дава една много сериозна картина на заболеваемостта. Аз не разбирам точно какво искате да кажете, нали? но тези тестове, нали, които се правят, ние не сме ги измислили. Това са неща, които се правят в Сингапур, в Южна Корея, навсякъде по света. И там, където се провежда стриктен епидемиологичен надзор, се използват както скринингови тестове, които са за масово приложение, и тези тестове са такива, каквито са с всичките си плюсове и минуси, и освен това се използват референтни тестове, които са за потвърждаване на намерените случаи. Каква е причината, поради която у нас не се правят? Не мога да кажа, просто не се правят, защото ги няма, защото ние не разполагаме. Ако да кажем, в болниците дойде дете, което е с фибрилитет, с кашлица, с болки в гърлото, нали? И аз си го преглеждам. Нали? И ако аз си помисля, че то може да има коронавирусна инфекция, аз трябва да го изпратя в военна болница, там да му вземат материал, да чакат 2-3 дни, нали? А през това време аз го преглеждам. Нали? И колкото и да са
А те никак не са неточни тези тестове, защото тяхната чувствителност е около 90%. Просто аз стоя гол без гащи. Защото по този начин това, което казвате, вие едно, че епидемията по ваши думи трябва да се разширява все повече и повече, защото дадахте пример с едно дете, което попада във вашата болница, вие го лекувате. Няма как да го изолирате, да. Освен това, когато аз съм си контактувал с това дете, аз не знам какво се случило с мен. Отново ще задам въпрос. Имате ли обяснение защо тогава тези тестове всъщност не се... Имам обяснение, логично. Задачата на този съвет, който се създаде, е именно да дава съвети. Той, за това е съвет, за да дава съвети. Не става въпрос да се влиза в конфликт с когото идея и да се... Просто тук се говори за професионални неща. Има ли някой изгода, било то финансово, за това тези тестове да се внасят или да не се внасят у нас и българската държава да не разполага с тях? Винаги този, който внася нещо, го внася с комерциална цел. Нали? Автомобилите също се внасят с тази цел, самолетите също с тази цел. Нали? Тоест, тези тестове обаче са важен диагностичен продукт, който ако не се използва, ние всъщност сме... Работим с една ръка. Навсякъде, където се прави такъв епидемиологичен скрининг, се казва, че да има пълноценно, всеобхватно овладяване на ситуацията, трябва да се използват както бързите скринингови методи, така и бавните референтни тестове. Бързите скринингови тестове биха дали една, както казахте вие, яснота, която за в бъдеще може да предотврати повтаряща се епидемия. Очаквате ли повтаряща се епидемия? Казват, когато се затопли времето, коронавируса ще отшуми. След това септември се очаква новия пик. Всъщност, може да се прогнозира към момента нещо такова? Силно се надявам, че ще стане, защото пак ще повторя това, което съм казал многократно. Този вирус е на 80% същия като този през 92-93 година, който причини SARS. И както SARS изчезна през юни 2003, силно се надявам, че това ще се случи с този вирус, но все пак това е нов вирус. Никой не знае какво ще се случи, но колкото по-малко знаем за разпространението на този вирус в страната, колкото по-малко информация имаме, толкова по-големи ще бъдат проблемите, ако този вирус остане и продължи да се вихри през следващите месеци и години. Кога се очаква пика всъщност на коронавируса у нас? Пика, като се изхожда от това, което се случи в други страни, се очаква някъде към април-май, втората половина на април-май месец някъде. Трудно е да се прогнозира, защото всъщност виждаме, че всеки ден има бавно нарастване на случаите. Нали? Но това разпространение на случаите е геометрично и ако действително имаме такъв проблем, трудно е да се повярва, че е толкова бавно с по 20-30 случая. Виждате, че в другите страни, където се прави по-широк скрининг, нали, там случаите нарастваха, се удвояваха и... Според вас колко в момента са заболелите? Можете ли да прогнозирате? Мога. Допускам, че са поне 10-20 пъти повече, но не знам. А в пика тогава колко се очакват да бъдат? Не знам. Не мога да кажа. Вашето не знам, звучи много плашещо. Плашещо и това е, и за това, нали, се вдига този шум целият, защото всъщност ние не знаем какво се случва в страната. Ако някой си мисли, че това са само 280 случая, много се лъже. Те вероятно са много повече. А пък ако не са много повече, тогава можем да си зададем въпроса какво всъщност се случва. Защото вчера на този брифинг след обед, когато зададох въпрос на един от водещите, защо не се използват носилки за особено опасни инфекции, отговорът беше, защото това не е особено опасна инфекция. И това се повтори, защото това не е особено опасна инфекция. Ако това не е особено опасна инфекция, защо всички висим като сополи вкъщи?
като казахте за висенето в къщи, карантината е 14 дни, призовава се в къщи да останеме, призива е останете си в къщи. Хората обаче в момента си останаха в къщи по-голяма част и времето не го позволява, но много скоро идва пролетното време. Това как ще се отрази чисто психологически на здравето на хората? И другия ми въпрос, на кораба, който е в пристанище Варна, стана ясно, че след 17 дни карантина, коронавируса все още е на кораба. Това всъщност дава една много устойчивост на вируса, голяма устойчивост на вируса. Да, това е така и това са факти, които са известни още от предишните епидемии с коронавирус. За това доколко е, какви са възможностите за разпространение на този вирус, факта, че канцлера Меркел е заразен, че принц Чарлз също. Това значи, че немското НСО трябва да си хвърли оставката. Нали? Предполагам, че там мерките за дистанциране и за запазване са били на много високо ниво и въпреки това, т.е. ние няма как да се скрием от това нещо. Всички ще го изкарат рано или късно. За щастие, в огромната част ще го изкарат с незначителни симптоми, но всъщност ние не знаем какво се случва в момента. Канцлерът Меркел не е ли само с отрицателни тестови под карантина? Или... Не знам с какво е, но е под карантина. А като казвате, всички ще го изкараме, голяма част от нас има ли възможност вече да са го прекарали? Защото... Има възможност и ако са го прекарали, трябва да се тестват, да се изследват имат ли антитела или не. И ако ние знаем, че голямата част от нас са го прекарали, просто ние ще мислим другояче. Има ли вариант да, вече доказан да се създаде наистина имунитет траен към коронавирус, след като бива прекаран той? Колко траен ще бъде имунитета, който се създава, нали, това е трудно да се каже, нали, но със сигурност тези, които са прекарали коронавирусната инфекция, имат имунитет. Интересен е за стадния имунитет. Всеки говори за него, този общ имунитет, който ако 70-80% от населението прекарат коронавируса, ще се образува един имунитет траен напред във времето. Това означава ли, че в един момент, както много родители търсят начин децата им да се заразят от варицела, ще почнем да търсим начин да се заразим с коронавирус само и само да го прекараме? Но ние няма нужда да го търсим, той сам ще дойде при нас. Аз исках да ви попитам и за безсимптомното изкарване на вируса, защото много хора се оплакват от съвсем леко неразположение, съвсем леко наболяващо гърло, съвсем леки болки в ставите. Никой не го отдава на коронавирус към момента, защото това, което се казва е, че симптомите са много по-тежки. Има ли вариант това всъщност да е един коронавирус? Симптомите са по-тежки в тежко протичащите случаи. В останалата огромна част от случаите, където няма симптоми или са незначителни, за да се установи дали някой има или няма, трябва да се направи серологично изследване, т.е. да се изследват антитела. Това, за което става дума. Тоест, да повторим още един път, единствено и само едно сериозно серологично изследване би дало пълната картина на разпространението на коронавируса, на това колко хора са заболяли, колко хора в момента са в стадии на разпространение на вируса. Не е нужно всички да се изследват. Просто достатъчно е да се направи една представителна извадка, за да се оцени какво е състоянието. За съжаление, почна и брифинг. Съжалявам, че ви прекъсвам към вас.